политологът Димитър Димитров и социологът Михаил Мирчев със студиото. Добре дошли и на двама ви. Здравейте. Нов ход. Нов ход на ГЕРБ. Дали е изненадваш обаче този път пак назад, господин Димитров? Аз мисля, че не е изненадваш. Не беше трудно да се предвиди, че последното нещо, което иска да си причинят ГЕРБ, са масови протести, относително масови групи пред парламента, които искат нещо, което е, не знам, отнетото им право. Айде така да кажем, в най-общ смисъл. Не мисля, че в крайна сметка може да кажем, че тази много висока квота, която е равна на една тази много висока бариера, която е равна на една избирателна квота, е прищевка на ДПС, тъй като ДПС има най-много опасение, че е възможно някой да напусне, да се появи някакъв втори Местан, да се присъедини към Воля и така нататък. Господин Мирчев, изобщо обаче как ви гледа подозрително? Това, което обясни днес, е, че ДПС няма ли никакъв интерес към това. Това е било идея на НФСБ. Това, което каза Борисов, и каза, че всичко е било манипулация, тъй като никой не е обърнал на внимание на това, че именно НФСБ и господин Симеонов предлага. Може би те се оплашиха не толкова от преференции и конкретните неща, от това, че в общественото мнение вече ги залепиха за ДПС. А много добре знаят на времето БСП колко пострада от тази братска прегръцка с БСП. Така че това от имиджово, от психологическа гледна точка е много страшно за ГЕРБ и те сега се мъчат панически да се освободят от прегръдката. Това ли правят всъщност? Ми се струва. Какво ще се случи обаче с БСП сега е въпросът, тъй като едно от техните изисквания беше именно да се върне преференциалния вот и да се сменят членовете на избирателната комисия. Не работи ли за БСП в момента? Защото вижте какво ще се получи. В неделя БСП казва, това са безобразия, които приехте. Искаме да се избере нов мандат ЦИК. Искаме да се преосмислят и дори да се отменят някои от безобразията, промените в изборния кодекс. Излизат и още днес в понеделник ГЕРБ започва да казва, ето ние сме готови част от нещата действително да ги отмени. Тоест БСП излиза, че са победители. Нова интрига, господин Мирчев. Много интрига. Нова интрига. ГЕРБ сега се чудиме дали за БСП или за работи. Или за ДПС. Или за НФСБ. Понеже съм един от най-многото хора, които са погледнали всички предложения за промени в кодекса, мога да гарантирам, че предложението за преференциите е част от поправките, които е предложил ДПС в крайна краща. Лично съм го прочел. Какво ще се случи сега обаче? Тъй като Борис аз бях на самата комисия. Хамид Хамид беше човека, който от името на Йордан Цонев всъщност предложи тези неща. Представа... Добре, да, днес премиера каза, че НФСБ били в основата. Айде сега да не спори да с премиера, защото трябва пак да дава пресконференция. На комисия... от ДПС, двама народни представители, Хамид Хамид е говорещото лице, Йордан Цонев е истинския лидер, който прокарва тези неща. Съвсем са очевидни нещата. Така или иначе, мнението и на господин Цонев беше, че по някакъв начин прага трябва, тази сутрин в интервю го гледа в Нова телевизия, каза, че прага така или иначе трябва да бъде повишен, тъй като в момента не бил реален и не отговаря реално. Мога спокойно да кажа, че едни 10% звучат като, как би кажем, като взета мерка. Компромис. Не, няма да са 5. Могат да бъдат 10, но те са абсолютно постижими. В момента са 5. Вие знаете, че трябва да станат 10. За евроизбори са 5, за национални избори са 7. Могат да направят обща 10 и спокойствие, че работи във всички условия за всички избори. Това цялото деление на такива избори, между другото. По въпроса на промяната с ЦИК. Това също е недоглеждане. Чекайте малко да квотата да свърши, моля ви се, защото е важно. В крайна сметка това изкарва хората на улицата и това е причината. И Майя Манолова да иска да даде промените в изборния кодекс на Конституционния съд. Доколко влиза в пропагандата и доколко не, всички ние знаем, че все пак имаме някакво желание да променим решението на партийните централи. Или най-малко да изразим отношение. Мажоритарен елемент в нашата пропорционална система. Хората искат да се увеличават мажоритарните елементи. Така е. Крайностите на Слави Трифонов е абсурд да минем изцяло към подобен тип тотална мажоритарна система, но в сегашната пропорционална система ги има мажоритарните елементи и те трябва да стоят и да се увеличават, за да се дава възможност на хората отдолу да се намесват в партийните интриги. Това, което беше най-странно в конкретния случай, е, че нито една от другите партии не предложи
промяна в процента, който да бъде считан за действителен. А всички казаха, едните казаха не, другите подкрепиха, БСП напуснаха парламента. Никой не предложи изменение в процента. Защо мислите сега, господин Димитров, че ще се стигне до това? Простичко да кажа... Доколко ни е търпението, границата и как може... След като днес господин Кирилов просто в ясен така каза, нека да дойде ветото на президента, ще обсъдим въпрос отново. И най-вероятно ще... Сега президента ще спасява ГЕРБ, така ли? Много смешно. След като ГЕРБ спаси БСП, сега е редно. Виждате ли, господин Мирчев, вие го наредихте сам този пъзъл? Има, разбира се, предполагам, че нещо такова като универсална квота за всички избори ще свърши повече работа, отколкото дългото обсъждане на какви да бъде. Вярно, че в национален мащаб гласовете са най-много и в този смисъл квотата от 5% означава... Трябва да бъде малко по-висока. Малко по-висока. Да обърнем внимание обаче на конкретния детайл и на това, което казват от БСП. Вчера, обявявайки, че няма да влязат повече в парламента, казват, че искат да се върне по сега действащия закон прага. Това, което чухме от думите на премиера, е, че ще преосмислят този праг. Така че да видим, може би пък тук без се състоят още една вратичка. Сигурно средно положение. Едните ще отстъпат малко, другите ще отстъпат повече... малко, да. Ете много лесно отстъпат. За да се постигне някакво средно положение и баланс. Добре е по изборните закони да бъдат прияти с повече или по-малко съгласие на всички. Не заради друго, защото... Консенсус. Да, с повече консенсус. Защото това е изрично изискване на Венецианската комисия. Да, така е. Говори се там стремеж на управляващата политическа сила, съвместно с опозицията, решенията да се взимат с максимално близост до консенсуса. А не с напускане на една партия. Защото това е фундаментален закон, фундаментална процедура на истинската демокрация. Веднъж в края на управлението на тройната коалиция, тогава се изкуши тройната коалиция да наложи някакви неща. Те бяха отменени от Конституционния съд, пък президента се намеси да, и така нататък. Да, има опит в това отношение. И си навредиха. Точно просто така, всички знаеха, че си навредиха, просто защото действаха силово. Сега ГЕРБ работи срещу себе си. В известен смисъл, да. Силовото налагане на правила за изборите винаги се приема най-малко с резерви. Добре, но какво означава ГЕРБ работи срещу себе си? Предположение, че господин Цветанов е споделил с господин Борисов, поне това стана ясно от техните изказвания днес, че има проблем. Не може да има кворум в парламента, не се получават нещата и трябва да направи някакви отстъпки. Затова трябва да прокарат това решение. Аз съм сигурен, че господин Борисов не е имал отношение. Най-малкото нямам причини да не вярвам на господин Цветанов, който така в прав текст каза, че... Че трябва наречено... да спасява управлението. Така не, каза. Да, нещо такова. Дали? Нещо такова, да. Затова се съгласил с ДПС. Естествено, че аргументът не е действителен. Аз имам едно друго подозрение, ако искате да минем в другата част на разговора. Искам. Централната избирателна комисия състав. Да, Централната избирателна комисия и нейния състав. Аз съм далеч от въобще от подозрението, че ЦИК може да реши някакви избори, т.е. да вземе решение, което да повлияе, да напише протокол или нещо такова. Има обаче един сюжет, който много малко е обсъждан и това е сюжет машинно гласуване. Ми трябва да говорим, че в общи линии става въпрос за разпределението на 100 милиона лева. За новите машинки. Ми 50 милиона ще бъде само цената на новите машинки. Към това трябва да добавите всички експлоатационни разходи. Това на тези 3000, за които се съгласиха не, да има сега за на тези... 12 500. За цялото количество. Което чакат на някои по-други избори. Така е. Това те не са 12 000. Там трябва да имате резерва. Става така. Е. Примерно до около 14 000 машини минимум. Нещо такова. Там отпадат една част, които са болници, кораби и така нататък, временните. Факт е обаче, че не е въпросът само да се закупят. Вече има български производител, който обяви цена около 2000 евро. Нещо близко до това. Но те трябва да бъдат поддържани в експлоатационен вид. Всеки път да се обновява софтуера. Да има схема логистична, която означава, че като са в София, трябва да се разнесат до всяко село. Така. И всичко до това, според мен, удвоява цената, която общо за проекта е около 50 милиона лева, а най-вероятно след една-две години ще се окаже, че е 100. А ефекта не се знае какъв ще бъде. Ефектът е, според мен, има фантазия, т.е. има някакви такива нереалистични очаквания на тема ефект от
от машините или машинен ефект, нека така да го кажем. Защо нереалистично очакване? Ами, защото веднага... Няма никакво значение състава на Централната избирателна комисия. Не, другата... той има значение, защото без съгласие на ЦИК няма как да минат всичките тези процедури. И там трябва да има включително и такова просто мнозинство. Затова вероятно беше обсъждан въпроса с падащото мнозинство. Накрая от седна, ако са 24, 13 да се съгласят, да се подпишат няколко договора. Те няма да бъдат с един оператор така на цялата. И да се проследява процеса, който ще бъде най-пред закупуване, след това инсталиране, поддържане. Това ли е причината да не искат ГЕРБ и така подозирам, да отказваха да се смени подозирам, състава че това на е причината. Защо? Защото сегашният състав какво? Ами нищо, сегашният състав е ясно кой кой е и може да бъде управляван. А следващия е малко ще неочакван. Ще трябва да се проучва. Вижте, нека да кажа нещо важно. Сегашният състав вече е овладян от управляващата партия, така че няма никакъв проблем да използват състава защо на ЦИК ГЕРБ казва, в своя полза. Той е бил сформиран от когато БСП не е вярно. Вижте, състава на ЦИК е 18 души, а в момента са 23 или 24. 23. Това са 5 човека от едни фантомни партии, които били влезнали в Европейски съюз плюс един човек. Били влезнали в националния парламент плюс един човек. Всъщност, една от задачите, което между другото изобщо не се е обяснява на хората, че сегашният състав от 23, ненормално раздут състав, трябва да падне на 18. Разбирате ли? Според мен това е много ключово. От 9. Това е много ключово. Тези 5 човека от разни АБВ-та, от разни ББЦ-та и така нататък, всъщност създават и... воля и така. И точно, и да. Създават условия при квалифицирано мнозинство и още повече при падаш кворум, всички решения на ГЕРБ да бъдат безпрепятствено прокарвани през ЦИК. Но и т.е. ЦИК е уж независим орган, а е партийно командван орган. Това е проблема. Е, в крайна сметка, материално не носи отговорност за това, че тези петима, за които казвате, че са фантоми и така имат склонност да поддават своите решения на друг вид стимули, нали? Естествено, на всякакъв друг вид стимули. Каква е отговорност трябва да носи? На много хубава позиция, включително популистки, да кажем, с много добри възнаграждения. Защо тия хорица да не изкарат още година 2-5? И до тогава да бъдат послушни. Борисов каза, че стартира процедура по смяна, каза, че тя е дълга обаче. Нека да кажа нещо... Извинявам, че ги обидих, може би, така. И как имате собствени протежета, така че... Много е близко, много е близко. Собствени протежета има господин Мирчев вътре. Вътре в състава, шегувам се, разбира се. Както и да е, тъй като ние с него помним още дебати по състава на ЦИК. 2014 година беше истинския дебат за членове на ЦИК. Не трябваше да бъдат повече от 9 по така по. По замисъл, разбира се, постепенно набъбнаха до тези числа. Да. Горе-долу това е един министерски съвет. Отгоре на всичко, да, действително, заплащането е приравнено в някаква степен към заплащането на министри и заместник министри. Това са заинтересовани хора да си пазят местата. Нека последно да кажа. Това... Това няма отношение към изборните резултати, нито към фалшифициране, нефалшифициране и така нататък. Има обаче отношение за всяко решение, което ще се вземе по изхарчването на 100 милиона лева, за да има машинно гласуване. Без тяхно съгласие и без оспорването пред Административен съд със съответните разпоредби, еми така ще става. Искам и нещо допълнително да кажа. Не е добре написан този кодекс по повод на мандата на ЦИК. В някои кодекси, които съм виждал, не става въпрос само за календарни години. Да, мандата може да бъде 4, 5 годишен и както е определен, но в изборна година той трябва да изтича примерно 6 години преди 6 месеца, извинявам се, преди датата на изборите или 3 месеца след като е приключила процедурата. Това е другия въпрос. Защо не беше променено това в изборния кодекс? ГЕРБ между другото имаха абсолютна възможност да внесат такава поправка и това да бъде гласувано. Никой не нямаше да подстои защо на съжаление. Как никой да не е в студията? По няколко пъти се казва, даже от БСП очакваха по такъв начин да се измъкнат. Тяхната логика, да кажем на зрителите, спокойно можеха да удължат мандата именно на ЦИК с една година и да няма никакъв дебат. Те дори не се опитах. Защо? В преходни и заключителни разпоредби спокойно може да се уреди такъв именно ред, който да зависи. Защото, повтарям, освен календарната година, по повод на изборите са или изборни, или неизборни. В този смисъл трябва да има два реда, които да уреждат
какво се случва в календарна година без избори и в изборна година. Колега Димитров, ама това е много сложно мислене. Вие за какво говорите? Това е много сложно мислене. Представа във всеки случай, това трябва да бъде преходна и заключителна разпоредба, даже утре могат да я приемат. Само че ако сложат срок от 3 или 5 месеца преди изборите, той вече ще е минал. Но ще важи за напред, което е важно. Така според вас ще за се да излезе бъде и така би трябвало да излезе по-гъвкава система. Да, значи така според мен би трябвало да излезе. Дали така ще излезе е друг въпрос. Дайте по отношение обаче на начина на провеждане на изборите, тъй като от ГЕРБ така се възмутиха на постоянните нападки от страна на БСП, че има проблеми и подозрения с фалшифицирането на изборните резултати на този прословут втори протокол. И на... той няма да го има вече. Няма да го има вече и на всички тези процедури. Това, което каза Георги Марков, който, да кажем, само от ГЕРБ е представител на гражданската квота, е, че цитирам го, кьора в карти не играе. Тоест, има наблюдатели, има всякакви представители на тези избори. Ако някой е недоволен, очевидно проблема си е, че не следи отблизо процеса. Вместо така машини, ли, господин Мирчев? Нека да кажа още две думи, за да довършим машините. Сега за кьора в карти не играе, защото е интересен сюжет. Ама това е същото. Кьора, няма кьорави банкери. Вижте, ще споделя една малко еретична идея. Трябва да има преброителни центрове, тъй като винаги има проблем точно кой ще е, дали да са учителите, да, Съюза на математиците или който и да е партийни представители. Ами хайде да ги дадем на банковите служители. Във всеки български град има по няколко банкови офиса. Във всяка община, освен най-малките, разбира се. Като дойдат служителките, които са извикнали да боравят с документи, наистина с документи, ще преброят по начин, който... Ами който никой друг няма, смисъл няма да посмея. А банкерите да бъдат... Не банкерите, а служителките в банкови офиси. Същата работа. Е, не е съвсем същата. Първо е безплатно. Кой да им защото... плаща на тях? А, безплатно да е даже. Частната секунда. Фирма, собственика на банката, секунда. Да им плати. Значи говорим за около 1 милион или 2 милиона някакви допълнителни разходи, които са несравними с 100 милиона, за които говоря. Едно. И второ, банките имат печалба от 1 милиард. Нямат никакъв проблем, всички са вкупни банки, говоря, нямат годишно. Нямат никакъв проблем да си свалят базата за облагане с 1 милион или 2 милиона. До сега ще са това смешни суми. Те успяват да откраднат понякога отлично. Представете ли си го, какво ще бъде реакцията на обществото, ако трябва как банкерите бъде? Да броят така... резултатите от тези изборите? Не банкерите, служителките. Служителките, те наистина го правят. Те от кой взимат заплата? Нали взимат от банкерите? Ама няма значение какво да мислиш, че две конкуриращи се банки, тъй като обикновено имат два офиса, ей сега ще започнат да се сговарят какво да напишат и за кого да напишат. Преброителните центрове, освен това, са най-публичното преброяване въобще възможно. Това означава стотици очи. Добре. Да са вперени и да гледат кой идея, какво прави. Ще видим как ще реагира на нея БСП. Господин Мирчев, по отношение на преброяването и така на подозренията от страна на БСП, които са постоянни действително, че има проблеми и манипулации по време на изборния процес и изказването днес на господин Марков, че сметка, те трябва пък да отговарят собствените си хора. Кьорави банкери няма, извинявам се. Да, това е факт. Това и че техните хора в комисията трябва да си отварят очите се пак, за ако имат подозренията, не се случват. Ма какво значи подозрение, нали? Класически случай, Арена Армеец, 3 дена, арестувани хора, припадащи и така нататък. Защо? Много ми интересува, защо тези неща ги прехвърляте върху една партия. Ми там целият български народ, който гледаше и се вълнуваше, беше убеден, че в тази Арена Армеец съзнателно е създаден безумен хаос, за да могат да се извършат масирани безобразия. Защото си има процедури. Вижте, когато излезне документацията от ЦИК, има, мисля, че са над 17 документа, има си разписан ред, как се процедира с всеки документ, как се запечатват в пликове, с връщици и така нататък. Всичко това се слага в чувала. Чувал отива неразпечатан до Арена Армеец. И там всичкото се излива на земята и става една голяма бъркотия. Това е организирания хаос, който го направи Цветан Цветанов. Защо го прехвърляте подозрението, което е подозрение на целия български разумен народ, върху една единствена партия? А другата опозиция, а здравомислищите хора в самия ГЕРБ, там да не би всичките да са такива политически престъпници. Там също има здравомислищи хора, които искат малко повече по закон и по демократични принципи да стават нещата. Но те става ли, защото което... имал представители на чужди държави, имал наблюдатели. А що се отнася до тази кръчмарска реплика, кьора в карти не играе, има си пак разписан механизъм, примерно вътре в СИК. Застъпници, партийни наблюдатели, такива наблюдателски организации, представители на отделните партии, така нататък. Много хора са. Когато са независими. Много хора са.
Въпросът е всичките тези заедно да си вършат работата. Така че не една партия, а всички участници. В момента, в който, както работи нашата изборна администрация, изградена на партиен принцип, всеки едновременно е, така, е лоялен. Както към партията си, така и като към, към плуралистично това, което трябва партии, да. За да се контролират едни и други. Това е принципа. В малките секции обикновено номинално е делението. Това е често една партия, която използва само партийни фирми наименования, за да предлага свои членове. Това е ясно, че е така. Затова е хубаво да има преброителни центрове, където няма да има... Веднага се връщам там, няма как. Значи, партиите могат да наблюдават. Със сигурност банковите служители на секьорови. Мога да гарантирам. Аз банковите служители е много така екзотична малко... идея. Малките населени места, вие представете ли си, ще ги извозвам, ще ги возят някъде друга? Какъв проблем? Това е единственото, което... Значи, господин Кирилов, няколко пъти сме разменяли реплики. Вярно, че има секции, които са на 20 на километра от общински център, населено място, където може да се преброи и така нататък. И господин Кирилов казваме, няма как да осигурим транспорт, смисъл, достатъчно надежден. Все едно, че гражданите, и сега ще започнат да правят засади на транспорта. Но и да отвличат... транспорт и в момента те осигуряват. Ама то... няма как да няма. За всяка секционна турба. Това така са глупости, е. Които говори Кирил. Така в момента е... има такъв транспорт. Така е, истина е. Във всяка секция има полицай, който е на служба, на който се точно плаща. Точно така, полицията транспортира. Тоест... транспортират го. Охранява. Тя охранява транспортирането ми. Няма никакъв проблем, разбира се, да охранява вместо 2-5 км или нещо добре, такова. За момента не сме стигнали до това ниво, обаче. Очевидно, така банките не се приемат като альтернатива на преброяването. Може пък да измисли нещо друго. Сладкарите, например. Сладкарите има навсякъде, дори в малките населени места. Аз имам една такава странна визия. Производителите на банички да броят. Ами не знам, ще се справят повечето от тях, не е по-лошо. Вероятно по-добре, да. Вероятно си е работа на държавата. Това си е работа на държавата. Вижте, когато трябва да бъде елементарно интелигентна да си организира и да си свърши добре работа. Случай обаче се е прехвърлила задачката на партиите и там съображенията са различни. Добре. Социалните помощи на този, на онзи, на нашия човек и така нататък. За най-голямо съжаление сте абсолютно прав. Между впрочем, за историите за това как различни представители на различните партии стоят по време на преброяването и на един му казват, абето си тук 10 лева, ходи купи по 2 кафета. Да, за всички други истории между време сме чували. Се случват преброяванията. Да, за съжаление сме слушали за всякакви такива истории. Вървим към финала разговора, тъй като третото условие, което БСП постави, за да се върне в парламента, в крайна сметка, очевидно в момента това ще се окаже голям проблем, е връщане на правото на всеки гражданин да може да търси правата си пред Върховния административен съд с касационна жалба. Доколко ще бъде удовлетворено това искане на БСП и така смятате ли, че... Значи при обсъждането в комисия това беше едно от най-оспорваните. Имаше много изказвания и така нататък. Значи става дума за 48 варианта. Когато някой е недоволен, подава жалба и тя отива касационно до Висшия административен съд. Те отрязаха от 48, останаха 18. Тоест става дума за 30 случая практически, за което всъщност взима се решение от ЦИК и нямаш право да го обсъждаш. Така. Нямаш право да го обжалваш. Всъщност идеята е да си се върне целият списък от 48 казуса, които да се отнасят на първа инстанция, когато има решение и ти не си доволен да си отидеш на втората инстанция. Ако това не бъде прието, обаче БСП ще се върне ли в парламента, ако има отстъпление, пък останалите сега позицията на БСП е всичко да се върне. Обаче, нали, от ГЕРБ ще отстъпат, вероятно и от БСП нещо ще отстъпат. Ако 3-4 неща, примерно нов ЦИК, преференцията, още едно-две неща отстъпат от страна на ГЕРБ, предполагам, че и БСП ще вземе някаква по-междинна позиция. И ще се окаже, че не това... Не мога да изкажа мнение, просто да съм виждал списък от 48 теми, така грубо казано, или решения, които могат да бъдат оспорвани. Нито мога да, в този смисъл, не мога и да коментирам дали могат да се намалят, но има едно нещо, което... Вижте, те могат да се намалят, да, обаче се, не могат да с такова инфарктно, налудничаво обсъждане. Когато имаш широко обсъждане, когато имаш някакъв консенсус, може да се намали. Социалистическата партия, освен това, отново повдигна темата за регистър на избирателите. Те го разбират малко по-специално. В смисъл, регистър на гласувалите. Това е, как да кажа, то е добре да го има. Не казвам, че е лошо. То само, е възоснова, не регистърна, възоснована. Добре. Да кажа само, че
създаването на нещо такова, на такава база данни, отнема толкова време, че... Той има тази база данни. Значи... Списъците от миналите избори ги има в ЦИК, има ги и в ГРАО. Да, защо сега трябва да заблуждаваме хората, че изисква време? Никакво време не изисква. Напротив, трябва да се отвори... Тези списъци ги има и в момента. Така е, аз не твърдя, че ги няма. Твърдя само, че да установите дали някой е гласувал или не. Тоест има ли подпис или няма подпис, ми означава нова база данни. Край, финал на разговора. Ще завърна ли БСП в парламента, да или не? Мисля, че да. Да, ако ГЕРБ подстъпи с 5 неща, те ще се върнат. Добре, благодаря ви и на двамата. Беше интересен и полезен разговор. Поне дадахме разяснение за това къде се сбиха управляващи и опозиция. В навечерието на евроизборите има и ново остро напрежение не в България, в Европа, за Италия и Франция. И нарасналото напрежение между правителствата в двете страни. Разговаряме с Николай Облаков, главен редактор на Консерватор. Разговорът ще видите след минута.